гости на Конгресно Жура, добре сте дошли. Пожелаваме една много прекрасна, изпълнена станция и забавления вечер. На здраве от нашия оркестър Жура Бенд и от целия ни персонал.
плаши Българин си, къде и да одиш, къде и да шеташ, не се срами, не се плаши Българин си. На високи чардаци ръконоси беше, на високи чардаци руйно пиеше, стари пари броеше, руйно пиеше, стари пари броеше. Е време за една изненада. Пристига една изненада от Главна дирекция охрана, много специално за всички гости от Смолян, от София, от Харманли, от всякъде на цяла България. Представям ви гордостта на България Кристиян Папанчев с неговата медна стражностка гайда. Само за тебе,
роднини, които ни уважиха, тези, които не успяха да дойдат. Милка! Гледате малко днес един от тия дни, които остават за винаги в сърцето. Гледам те и все едно, че виждам малкото момиченце, което държах за ръка. И сега гледам прекрасна млада дама пред мен. Искам да ти благодарим ние с баща ти, че винаги си била достойна да признаваш грешките си, да бъдеш искрена, да бъдеш себе си. Не искам никога пред живота си да се променяш, защото ти си уникален човек и ако помниш, преди време беше 8-ми клас и тогава един малко непознат за нас човек, твоята класна, беше в уния бунтарски години, дойде и ми каза: вие имате едно уникално, възпитано и добро дете. Гордейте се с нея, всичко ще отмине. И беше права. Ние малко като родители не вярвахме в всичко това, защото принцип родителите искат да проектират децата си като тях, но в същото време те знаят какво правят децата и знаят какви са и кои са. Благодаря ти, Мими, за всичко, благодаря ти, че си винаги толкова всеотдадена дъщеря, любвеобилна. Ако искам да следваш мечтите си, пак казвам да не се променяш. Ако малко за бъдеще следваш нещо, което желаеш и се спънеш по някакъв начин на твоята пътека, аз ще съм там да те подкрепя, баща ти ще е там да те вдигне. И да знаеш, винаги ще имаш дом, в който ще си най-обичана, най-желана, защото ти си нашата единствена и прекрасна дъщеря. Обичам те, мама. И сега искам просто двамата с баща си, защото са едно към едно. И като характер, и като визия, и просто те са моята любов. Просто да имат един танц с двамата. 4 минути заедно. Само двамата. Моля за вашите бурни аплодисменти. Моля, искам да помоля публиката да слушат много внимателно този текст, защото е написан лично от майката на Мария. На баща си дъщеря всички казват ми така. Колко взела съм от теб, просто няма на къде. От милион бащи, ако избирах си, Алекси Велчев пак ще си ти. Моя баща любим, тате не се сърди, времето ще лети, даже до теб аз да не съм, твоето момиче съм. И когато е жена, твоята малка дъщеря, все за твоята ръка, с толкова топлина ще протяга и тя ръка. Пораснах бързо аз и от теб ще отлетя. Ще ми липсва твоя глас да ми казва ти успя. Ще ми липсват любовта, твоите силни ramena, щом на тях се качи твоята дъщеря. Най-голяма става на света. От милион бащи, ако избирах си, Алекси Велчев пак ще си ти.
Да те благодаря ти, че си тук. Дори когато мълчиш, знам, че само за мен мислиш винаги. Обичам те така, както може само дъщеря да обича своя баща. Даже до теб аз вече да не съм твоята принцеса Мария съм. Твоята Мария съм. Моля за вашите бурни аплодисменти за най-красивото семейство.